О! Майко! Утре сирия! Пиши. Ти пишеш, бе, ти стам, бе. Какво да пиша? Илян Торлики. Ало? Чакай! Happy birthday to you! Аре, бе! Аре, пева! To you! Happy birthday! Happy birthday! Какъв ръпре, бе! Може ли да удара? Мен не. Тук. Тук може ли да удара? Чакай. Давай, удари. Чакай. Да ударям ли? Джака държа. Държа джак.